Така, сега по темата за кортизола, тя е много впрягана тази тема в какво ли не, в какви ли не теми се включва въпросната тема за кортизола и много ми се иска да го така, каквото можем да си вземем от този изкуствен интелект. Аз работя с изкуствен интелект не за да а, за да ми измисля материали, да ги форматира по начин, по който да бъдат разбираеми, защото понякога аз в мисълта си съм непоследователна. За мен е много важно човека, колкото се може по-малко усилие да му е нужно, за да разбере това, което искам да казвам. И много лектори слушам, които така са доста трудни в изказа си. Но аз разбирам, че хората са достатъчно утежнени и затова за мен е важно да бъда максимално последователна и опростена от към контекст. И затова искам да ви зачета нещо, което ми генерира системата, след като му разказах какво искам да ми напише като текст. Тоест, къде да акцентира, къде да даде повече стойност, повече информация, защото нашата задача е да пречупиме кортизола през психологията. Сега, още от първото изречение имаме нещо много важно. Кортизолът – хормонът на адаптацията. Адаптацията сама по себе си е ключова в психологията. Когато човек няма способността за адаптация, той започва да развива различни компенсаторни механизми. Понякога са толкова деструктивни, че всъщност човек започва да върви в посока личностови разстройства. Така че адаптацията е едно от най-важните неща, защото ние не сме сами, ние сме в общество и за нас средата е изключително важна. Кортизолът е основният хормон, чрез който тялото ни се адаптира към стрес. Той не е лош хормон, без него не бихме оцелели. Всичко в нашия живот е стрес. Въпросът е кое е стрес и кое е дистрес. Дистрес е постоянния стрес, натрупания стрес, който не е вентилиран, не е преработен и започва да дава отражение на нервна система, разбира се, и на физика. Така. Проблемът не е в кортизола, а в това, че при много хора той остава хронично висок или с напълно разбит дневен ритъм. Сега да видим за дневният ритъм. Откъде идва кортизолът? Кортизолът се произвежда в надбъбречните жлези, които стоят като шапчици върху бъбреците, но те не вземат решения, те изпълняват команди. Командата идва от хипоталамуса, който е в главата, след това преминава в хипофизата и чак тогава в надбъбречните жлези. Хипоталамуса улавя заплаха, не само реална, глад, студ, болка, но и вътрешни заплахи, като стрес, страх, шок, разни от този сорт усещания, потиснати вътрешни такива изживявания. Ето защо е много важно да вентилираме, да не оставяме нещата вътре в нас, потиснатите емоции. Той подава сигнал надолу, докато надбъбречните отделят кортизол. За да можем да се справим с този стрес, който живее в нас. Хайде да разберем тревожността. За какво става на въпрос и какъв стрес е тревожността? Постоянната тревожност. Тъй. Той подава сигнал така. Това е директна връзка между психика, нервна система и тяло. Какво прави кортизолът? Когато се отдели кортизолът, повишава кръвната захар, инсулинова резистентност плюс храненето, което правим. Вдига кръвно налягане. Бам! Кой беше с кръвно налягане високо? Изостря фокуса. Много сме фокусирани. Сега, тук в таблицата има нещо много важно. Много голяма част от вас написаха, че са супер фокусирани. Значи, когато имаме супер фокус, супер концентрация, имаме супер контрол, супер напрежение вътрешно. Айде да говорим за кортизола пак.
временно потиска възпаленията. Това искам сега да си дадете ясна сметка, че знаете и наблюдавате хората, които казват: аз спирам да работя и се разболявам. Какво прави кортизола? Спира възпаленията. Тоест, ние трябва да сме нервни, напрегнати. Той работи на максимум, възпаленията ги тушира и когато се отпуснем, какво се случва? Айде, свързваме нещата. Картинката е ясна. Изключва храносмилане, имунитет и възстановяване. Алергии или? Какви алергии? За какво говорим? За какви алергии говорим? Или за постоянно високи нива на стрес? Така. Как да се възстановим лесно? Така. Посланието е едно. Сега оцелявай, после ще живееш. Че хубаво. Така, нормалният дневен ритъм на кортизола. Здравият кортизол има ритъм. Сутрин е висок за събуждане и енергия, през деня постепенно спада, вечер е нисък, за да можем да заспим и мелатонина, който сме събрали от светлината от слънцето, да ни успокои и да спим по-добре. При хроничен стрес този ритъм се чупи. Сутрин си уморен, вечер си напрегнат, сънят е плитък, тялото не влиза в възстановяване. Кортизолът и нервната система. Кортизолът е тясно свързан с симпатиковата система, който е в пулс практика. Много добре знаем какво е симпатикова и парасимпатикова нервна система или режима бий се или бягай. Кортизола активира бий се или бягай. Парасимпатиковата всъщност е системата на възстановяване. Когато тялото е постоянно в симпатикус, т.е. активна симпатикова нервна система, бий се или бягай, кортизолът се отделя лесно, трудно изключваш. Регенерацията е слаба. Трудно изключваме. Многото мисли. Какво се случва? Едни бушуващи мисли в главата ни. Със сигурност ще се разпознаете много хора от групата. Кога кортизола става проблем? Не когато е висок за кратко, а когато стресът е задържан, няма разреждане, движение, дишане, изразяване. Нали? Човек е функционален, но напрегнат. Повечето от нас. Барабар с мен. Тогава се появяват тревожност, коремно напълняване, основно в талията, хормонални смущения, чести възпаления, изтощение без почивка. Психично ниво, много важно. Кортизолът се покачва силно при усещане за несигурност, липса на контрол, потиснат гняв, постоянно трябва, носене на тежести без подкрепа. Тялото не реагира на събитията, а на начина, по който ги преживяваме вътрешно. Има много за размисъл. Така че горе-долу това е за кортизола, което исках да ви изчета и да го осмислим. Аз съм сигурна, че много хора ще се припознаят в този текст. Кратичък е, ясен е и изключително адекватен към нашата ситуация в момента, в която живеем. Ние живеем на пределите си. Затова говоря за състрадание. Добре, приял ти се пържена филийка. Приял ти се. Имаш нужда от удоволствие. Какво носи пържената филийка? Какъв спомен носи? С какво я свързваш? Нали? Нещата са много комплексни. Надявам се да съм ви помогнала с това видео, да стигнете... Аз на себе си помогнах с това осъзнаване, нали, за кортизола. И силно се надявам при вас информацията да стигне на максимум. Ако имате въпроси, просто споделете. Много интересна тема. И смятам да я разнищи още повече. Целувки. До скоро. Чао!